Oh! Yeah. Здравейте, твичери! Днес ще разгледаме най-странните примамки, които са правени някакъв в риболовната индустрия. Първо ще ви покажа една примамка, която е хендмейд за повечето рибари, особено за мухарите. Няма да е много странна. Ето виждате, това се едно сте оскубали на баба си петела, но всъщност това е стример и е брутално оръжие за щук. Виждате го как изглежда. Във водата наистина седи супер естествено и потъва. Това ми е подарък от Росен. Започваме от най-малко странните, докато стигнем до най-странната примамка, която лично аз съм виждал и която лично мен ме впечатли. След това ще ходим да ги тестваме. Така, следващата примамка, която е тоя робокоп тук. Виждате с метална лопата отпред. Движението му ето това, ще го видите по-късно, отзад е с перк. Повечето опитни спинингисти ползват такива. Нещо, поне лично за мен, е патето на Savage Gear. Имам я и в жълт вариант, сега ще анбокснем и тази. Ей тая патица. И не знам дали сте гледали клипове как патиците изчезват от водоемите, щуките ги атакуват. Дори има истории за погълнати патици от гигантски щуки, в смисъл зрели патици, не такива бебе патита. Доста е жестоко, но пък ето го патото, какво представлява. Доста интересен начин е сложен на тази кука. Виждате, аз моите съм си я сложил отдолу. Има закачване, което е отдолу, има закачване, което е отгоре, по оригиналния начин. След това се освобождава и щуката съм мятка на това. Ще го тествам, това са примамки за лятото или ранна пролет, когато патетата са се излупили и щуките ги дебнат. Както забелязахте, името на модела е 3D Suicide Duck. Патицата съм убият, защото се хвърля точно в устите на щуките. Следващата примамка, която ще ви покажа, също е доста интересна. Това е водно конче. Веднъж съм виждал как басовете клепат водни кончета на повърхността и някой се е сетил да направи ето тази примамка. Виждате, не съм я тествал дори, сега ще направя теста, за да я видите. Те крилца предполагам, че ще се щупят още на първия, втория бас, но си заслужава да се опита. Това ли ще лети много, но ще му направим теста и на него. Сега вече, хора, до тук нищо необичайно, което ядат рибите. От тук вече почва да става интересно. До тук най-необичайното беше патицата. От тук насетне вече почва да има интересни неща. Сега ще ви покажа първото интересно. Това е плъх. Гледал съм едно видео в щатите, в което един пич мята в едни канали и лови щуки. Обяснява, че щуките там се хранят само единствено с плъхове, защото няма абсолютно нищо друго. Комплекта върви с резервна опашка. Долу ще оставя линкове на всички примамки, които ви показвам. Това е много яко, хора. С губени ушички и гумена опашка. За първи път отварям и анбоксвам тази примамка и я виждам на живо. Гледал съм я само по някакви изложения. Не случайно от Savage Gear всяка година печелят най-инновативна примамка. Доста реалистично плъхче, с мустачки, с опашка, с гумени краченца, изобщо всичко. И понеже много от басовете ще атакуват опашката, са му направили и резервна опашка. Което е интересно, трябва да видя как се монтира. Пробваме плъха да видим дали наистина работи, мен ще им бъде супер интересно. 100% ще хванеме някоя штука на него. Нямам търпение да го тествам, хора. Ще се чуда коя от последните две примамки да ви покажа, защото и двете са... И покажа ето това. Виждате го. Змията, хора. Е това, като го видях, първо ме впечатли с размерите, второ с ето 3D Snake. Ей, това ще му е доста интересна играта и не знам какви штуки би предизвикал. Има като гърмяща змия. Тя наистина е Rattlesnake. Штуката би трябвало да атакува през средата, така че се закачи. Куките са доста яки, подсилени. Всичките сглобки мислят, че са метални, ако не се лъжа. Общо взето е направена доста здрава и доста интересна. Наистина не съм очаквал, че ще видя някаква такава примамка. След змията, хора, има нещо още по-интересно и още по-невероятно, на което попаднах. Това е прилеп. 3D бата. Прилеп, и то прилеп албинос, хора. Който би му хрумнал да направи прилеп. Това е тези тип кролери, които върви по този начин във водата. След малко ще го тестваме, така че да видите за какво става на въпрос. Случвало ми се е да намирам прилеп паднал във водата, който се мъчи да излезе, и тогава успях да го спася и прилепчето си беше окей. Предполагам, че на места, които има много прилепи, рибите се хранят с тях. Нямам търпение да тествам тази примамка. Наистина ще ми бъде интересно. Направили са го доста реалистичен и с някаква истинска перушина, не знам от какво. От кокошка ли, от гъска ли, но от меките перушинки. Ето, може да го видите отблизо, ще оставя линки за него долу.
Нещо друго, което ме е впечатлило, нямаше как да го купя и да ви го покажа, е примамка от вълнист папагал. Може да я видите ето тук. Нямам представа кой се е сетил да мята вълнисти папагали в водата за щуки. Ако някой път се доковам до тази примамка, ще направя отделно видео, така че да мога да ви я покажа отблизо. Ако видеото и тези примамки са ви се сторили интересни, натиснете subscribe бутона, а сега отиваме да тестваме всички тези примамки на вода, да видим как играят. Започваме с мята, след това патицата и след това плъха. Пишете в коментарите с коя примамка искате да отида на истински риболов и да пробвам да хвана щука с нея. Защото това са предимно щукарски примамки. Хайде сега видим как играят. Правиме тестове на змията. Опа! Тази змия може да щупи пръчката. Играта е мега яка, хора. Много реалистично ходи. И гледай верно какво прави, човек. Кастинга сигурно няма да е добър, обаче като... Обаче издава и попващи звуци, като я резнете рязко. Виж как пръска вода. Това ще е басоубиец за 3 кг и басо. Плъхчето обаче има два начина за водене. Едното предполагам, че е да го вкара под водата, другото над водата. Ще пробваме първо това над водата, което си мисля, че е отгоре. Гледай какво прави. То поудя на много неудобно място, обаче поставихме камерата. Плъха ще ги лови да знаеш. И позволява много бавно водене. За змията не знам дали ще хване нещо, обаче плъха със сигурно ще предизвика щуките и басовете. Чай да не... Оп! Да. Да не остане там. О, той е трепач, бе, брато, гледай къде влиза. Гледай как играе. Много яко. Ооо, плъхчето ще ги пой. От този имаме още разцветки, преди да сме хванали риба с него. Кафялки. Да. Има на кафялки. Ти има всеки, има черно, има албинос. Yes. Пробваме сега плъха на втората дупка да видим каква ще му е играта, но ни впечатли това с игра. Можеш по-бавно да го водиш и по-надолу. Ама разликата не е много голяма от първата и втората дупка. Обаче ще е смърт там за островите и за щукарската джунгла. Прилепа съм го пробвал. Преди да му направя този тест, му направих бойно кръщение на щуки. Ето може да видите малко кадри. Това е най-малкия прилеп. Има доста интересна игра. Това от тия примамки тип кроулер. Теста на прилепа. Лети добре. Я да видим сега дали ще играе добре. Оооо! Удар на прилепа, хора! Удари на прилепа, братлета! Яко, но не се закачи. Сега ще я пробвам пак. Оооо! Значи на воблерите не искаха, обаче на прилепа поводях. Виж колко бавно върти това. Пробваме дивата патка. Има кука отгоре, отдолу. Може да си я монтирате отдолу или отгоре. Куката в случай аз съм я монтирал отгоре. Прави страшна покотелица тая патка. Е, сега ще ги демонстрирам. Ооо! Това издава повече шум. Кое? Това е на същия принцип като лопър попър, човек. Той това като го перне, защото те са две перки, сеш се. И прави лудница, гле. Дори са закачено такова, прави страшна шумотевица. Ако видеото с най-странните примамки в света ви е харесало, напишете отдолу в коментарите коя примамка най-много ви допадна на вас, коя най-много ви хареса и бихте ли ползвали изобщо някои от тези странни примамки. И другото, което е по-важно, напишете също в коментара си с коя примамка искате да се опитам да хвана щука. Ако това видео ви е харесало, щупете subscribe бутона и не забравяйте да ударите камбанарията. Ай!